Иш. Вешал! Гориш ли ги те пущини, бе? Ага. Гърмят, а? Не гърмят всичките. Е, тая, например, ягода няма да гръмне. Даяне, а? Даяне. Американска работа. Американска, защото няма руска. Руска да беше, ще да ни отнесе манерките. Тай. Ама едновремешната руска. Едновремешната. И кога почна да ги събираш тия бутулци? Кът падна, бе, точно. Вярно, те тогава се навъдиха. Пластмасата излезе масово, кът падна, бай, точно. Преди имаше с какво и лимонад. Сега има всичко. То кола ли ще, то фанта ли, то киви ли, то грейпфрут, то няма край. Демокрация? Да им пикая на демокрацията. Всичко развалиха. Включай и лимонадата. Добре, де, Митяк. Ти, примерно, що почна да ги събираш тия пластмасарки? Цялото село почна и аз, като сети. И аз тъй. Иде. Чести почитания. Браво с на вас. Тия бутилки щеха да превземат селото. Браво, ще се сетите. Плашило, ти такса носиш ли? Че как без такса? Виж какво е. Руска машина. Вие луди ли сте, бе? Що, бе, Райка? Вие луди хора, събират ги да ги горят. Що бе? Трябват ли ти? А не ли? Аз по-та зарина с тях. Кой гръмна? Гръмна я. Виж. Ало. Ами бутнете да дойде тук, де. Не мога да дойда аз, защото си имам работа. Ай. Имаш работа, а? Тъй верно. Да гориш шишета. Тъй верно. Здрасти и ви. Здравей. Ти видиш ли го? Видя го. Какой? Пластмаса. Не позна. Ела, бе. Здравейте. Пластмас, а? Бомба. Със захазител. Райчо, отец Иван се обади. Е. Готов ли си? Може да съм. Може да не съм. Какво има, Иви? Не пали. Днес посреща хора от Блекбърн. Не се казва хора, а ора.
Днес по същата ора от Blackburn. Не може сервис. I don't have the time. Сервис ли? Аз съм фабрика, не сервис. Ти фабрика, но с пари. С пари в Англия. Иска плаща с пари. Ти иска, ама аз не иска. Тук се плаща с кебабчета. С кебабчета? Окей. Симон, има ли вода? Село. Има. Басейна на Дейвид. Абе, ще ни уморят тия ора, ще ни затрият животните. Готов съм. Утре да кажеш, утре тръгваме. Драни на отец Иван и му кажи да приготви там, който трябва. Ай. Иви, чао. Чао, Симо. Благодаря. Какво става тук, е? Какъв е този планаир? Що сте фанали черния път, бе? Толкова си няма асфалт. И що, какво? Какво? Гледай как е клекнал. Ама, клекналото е. А че клекнал не го ли видиш? Туриш ли антифриз? Турим? Не ти вярвам. Антифриза е малко. Тури още. Спирачки имаш ли? Имам. Имаш ти. Слезде. Какви си тия караконджоли, бе? Тихо е, тате. Но той зато и клекнал. Тихо, мире. Иви, кажи хора. Ора. Кажи хляб. Ляп. Дейвид, това тук е киселина. Ацид. Acid? Това тук е сребро. Киселината разгражда среброто и то се отлага върху медта. Мед. Copper? Копър. На български копър е копър. Слага се в таратор. Таратор? Много хубав. Хубав, да. В таратора има копър. Къде да го си беса това кафе? Tony, would you like some help? No water. 30 дена. Свещина. Oh, I know. This is my mother. This is my... Oh, Боже. My father's sister. Your aunt. My aunt. О, Боже, знаех е тая дума. Голяма съм патка. Патка? Патка. Животно, тъпо. Окей. Айде кафенцето. Свети Никола, покровител на моряците. Но това как да ти го преведа? He's very impressive. Свети Георги. St. George, yes, I can see that. Simon, you're a great artist. Дейвид,
Такива ли? Da! I'm coming! Откъде ги откраднахте? Не сме ги откраднали, бе, татко. Купихме ги от кариерата. За статуите те питам, не се прави на глупак. Еми, не сме ги откраднали. Откъде са? Валяха се в полето. Знаеш как ти светна един шамар? Честен кръст. Абе, не бе кухуста, бе уроде. Едни цигани ги крият от една къща и ги крият в полето. И вие крадете от цигани. Паднали сте толкова ниска да крадете от цигани. Още утре да ги върнете, чуваш ли? Да. Дейвид, бюстовете са фалшиви. Кич. What? Бюстовете. Фалшиви. The statues are fake. Yeah, I know. И грозни. Агли. Yeah, I know that. Не ти трябва. Не си загрузявай хубавата къща. Yeah. Come on. Копа заедно. Някакви цигани. Кладенците изпихме, чешмите пресъхнаха и те. Водата била тръгнала, стигнала аж до Денчевци. Сигурно е стигнала. До утре може да доде, ама до утре и прасите го пиши пекал. Байрашо! Благодаря, че се отби. Няма нищо. Как няма нищо, бе, Байрашо? Отделил си от ценното си време да дойдеш да ни видиш. За Дейвид е голяма чест, че му изпразваш басейна. То басейн не се изпразвате. И как се изпразва? Ами, трудно. Тук има тонове вода. Ми заповядай пак. Ще дода. Ще дойдеш, ама другия път. Okay, Simo, take it Поне easy. едно Calm down. благодаря няма ли да кажеш на Дейвид? За какво? Как за какво, бе? Ми водата е негова. Водата не е негова. Водата е на селото. Тъс вода отде я взема. От селските не трябва я взема. Simo, come on, calm it down. Hey, calm down, man. Чули го. Ей такива бяха комунистите. Влиза в къщата ти като в негова къща, взима ти водата без да пита, Look. защото всичко общо. Simo, there's no problem, okay? Cheers. Хайде, чирс. На здраве. Абе, тук май става нещо. Кибарчета! Не барай! Първо се слагат кебабчетата, за да се смаже скарата. Не барай! No, Barry? He wants to do it himself. No, I'll do it myself. I'm a guest here and I'll do what I want. I'm the best barbecue maker in Her Royal Forces of Her Majesty the Queen. And I won't let him tell me how to do my own steaks. Ne Barry D. He's kidding. Сега, Райчен. Сега. Прости мене. Сега. Джубиш, а? Jubish. Jubish. I don't know what Jubish is, but if you say so, Jubish, yeah.
Райка, кажи сега на Дейвид, къде отиваме ние утре с тебе и защо? Утре ние с Симо отиваме на море. До тук разбрали ме? Ага. В Черно море има паламут. Как да му говори сега този паламут, че да ме разбере? Речи му фиш. Какво е това? Риба. Бе, риба. Паламуда не е риба, Симо. Паламуда е... Народа го е рекал. Риба ли или паламуд? Демек, паламуда не е риба, а е по-висшо. Palamud. От паламуда по-хубаво няма. Kebabche? Бе, кебабче. Кебабчето е хубаво, ама паламуда е по-хубав и от кебабче. Добре, стига, човека разбра. Кажи сега, как ще го ловиме ние този паламут? Паламуда няма да го ловим ние. Паламуда ще го ловят други хора. И срещу какво? И как срещу какво? Срещу едно мое произведение на изящното изкуство. Айн момент. Тихомире! До кога да те чакам, бе? Чуй сега! Като стигнете тука, няма да влизате. Чули? Като стигнете тука, ми дранни. Кой викаш? Стига си са драл, чувам. Цяло селото чува. Излез навън и чакайте. Симо, угаси ток. Кой е ток? На Козлодуй. Угаси тока на къщата. Забрави. What? He want electricity out. Why? Защо? Сега, що? Щото е тъйна. Come on. What's going on? Тихомире, готов ли си? Готов съм да е. Не да ли заспиш? Какво се е облещила тая пущина? Да вкарвам ли? Няма да вкарваш още. Ще чакаш знак. Вкарвай! Пущай! Тихо малко! Я, свири. Свири, а? Аре, бе, братче. Имаме още само 100 лева, да знаеш. Ако не се върнеш с някакви пари, направо не знам. Дейвид нищо ли не каза? За кое? За иконите. Каза, че ги харесва. Ама няма да купи. Може и да купи. Те всички казват, че ги харесват, ама никой не купува. А пътя кой го поема? Аз. А Райчо? Когато му платят за кръста. Те парите няма да ви стигнат за едната нафта. Ще стигна. Скатали сме 2 тони. Симон, този кръст не ми харесва тъй. Да го турим прав. Как тъй прав? Тъй прав. Ще го набутаме в шибидаха и готово. И от къв зор? За фасон. Като ни видят по пътищата и ще изпопадат.
Има и друго. Няма да ни спират катаджи. Абе, ще ни спрат на първи ъгъл. Грешиш? Видят ли ни си справен кръст, си глътнат езиците? Сипа ли антифриз? Сипах да е. Антифриз. То спирачки няма, то антифриз. Без спирачки най-много се прибиш. Изядаме с то антифриз. А без антифриз ще отрепаш двигателя. Двигател? Ти на той двигател не му викаш. Карконджолите де са? Карусерията. Девет ги нещия. Кириле, с тебе се разбрахме. Искам веднага да се отървете от тия буклуци. Да, добре. И няма да целиш дупките, ей. Няма да. Хайде да тръгваме. Прекръстете се. Сега, че сме в църква. Райчо, за тебе знам, ти си комунист. Точно тъй. Кириле, прекръсти се. Гледай го как се кръсти, бе. Прекръсти се широко, бе. Какво се кръстиш като партиен секретар? Голям кръст да не падна, ей. Сега, че сме тръгнали за Божи гроб. Казвам на шофьора мините. Витица и римите ме пращат назад в годините, когато аз бях причината за болките родилните. Ними сме на ти с теб, но вие смислите постиснати, не знам. Беля си взехме на главата си орунги. Дай ги фърли. Искате да вижте ниски сте. Безотказна нашата каса лашка, вид подакта, баш ще дражни, пращаме араб, време се изгражда. Безотказна нашата каса лашка, вид подакта, баш ще дражни, пращаме, а бита на ябе мислите изважда. Безотказна нашата каса лашка, вид подакта, баш ще дражни, пращаме араб, време се изгражда. Безотказна нашата каса лашка, вид подакта, баш ще дражни, пращаме, а бита на ябе мислите изважда. Симо, добре, че го изправихме този кръст, да видят хората какво караме. Едно е да караш арматура, друго е да караш винкел, ама ние ли караме арматура и винкел? Не е ли тъй? Не съм ли прав? Ние караме произведение на изящното изкуство. Едно е да караш арматура, друго е да караш винкел, а пък трето и четвърто е вече мъкни малко, бе! Симо, колко да му искам? На кое? За кръста. Колко струва? Ами колко струва според тебе? Че вие не го ли спазарихте? Не. Той като ми каза за паламуда и аз си загубих ума. Не знам, Райчо. Да му искам 200. Че какво не е много? Свети, свири. Ти колко ще му искаш за иконите? Живе. Търговска тайна. Аз ще му искам 175. И как ги сметна? Ами лесно. Кръста тежи 17 кила и половина. Кило пресен паламут струва 10 лева. 17 кила и половина по 10 лева прави 175. Нали? Не ли те? Тишо, имаме обхват. Спри.
Здрасти, Чичо Мишо. Кирил се обажда. На Христо внука. Удобно ли е? Удобно. Лежа тук в шумата и чакам едно тило прасе да го гръмна. Кажи, матомче. Да се обада по-късно? Казвай. Разбрах, че събираш римски статуи. Имам за продам. Кои са? Моля? Кои са? Имена ми дай. На кого? Ма ти май си джави, а? Чакай малко, не затваряй. Кирчо, жив ли си? Да. Я кажи, какво продаваш ти сега? Статуи или бюстове? Бюстове. Това е добре. Само, че трябва да ме изчакаш да се върна от лов, защото аз събирам само определени неща. Какви, Чичо Мишо? Пълководци. Поети, оратори, консули не ме интересуват. Добре, разбрах, ясно. Благодаря ти. Гръмна ли прасето? Мина като бързи влака, ама ще го гръмна, няма да види. Нали бяхме тръгнали за павета? Те павета няма да избягат. Какво стана? Търси пълководци. Ти отзад пълководци ли са? Де да ги знам. Отиваме да проверим. Къде? В Дряново. И какво чакаме сега? Да си изпия ракията. Изгоря ни деня. Айде, момчета, да вършим работа. Къде са господата? Отзад в карусерията, господин Страшилов. Почвам. Това е със златния венец. Това е Август Октавиан. Той пълководец ли е бил? Велик. Марк Аврелий. Той? Той е бил философ, стоик. А пълководец? Всеки римски император е бил и пълководец. И той е последният, трябва да го знаеш. Кой? Аз? Да. Не се сещам. Напълни се малко, бе. Не. Не? Това е Георги Димитров. Нищо не ти говори това. Той пълководец ли е бил? Ето както го гледаш на пълководец ли ти прилича? Май не. Правилно. Той е бил подпалач. И кой остана? Цицерон. Него си го спомням, господин Страшилов. Ама какъв е бил? Не знам. Оратор. И пълководец. Не, само оратор. Аха. Добре. Много ви благодаря, господин Страшилов. Няма защо. Поздрави баща си. Той си падаше по историята. Чичо Мишо! Кирил се обажда. Здравей. Гръмна ли прасето? Мога да ти кажа имена. Август Октавиан, Марк Карели и Цицерон. Ясно. Ясно. Добре, благодаря. Приятен ден. Кур, има ги всичките. Да ги фърлим. Излишен товар. Няма да ги хвърляме. Ще ги шитнем. Да фърлим поне българина. Никога няма да хвърляме. Ще ги шитнем всичките. Айде тръгвай, че утре имаме тежък ден.
Видя ли какво пише на табелата? Това, ако не е късмет, здраве му кажи. Ти какво сега? В томбола искаш да участваш? Че как не мога да участвам? Симо, вижи, бе. Вижи каква е хубава. Всичко си има. Симо. Луди, ако спечелиш, какво ще я правиш? Тръгвам с нея за Цариград. Бе, тръгваш. Какво, не вярваш ли? Ана бас. Помисли, Симо. С един удар два заека. Салам и яхта. Добре, ама няма да чакаме томболата. Те ще ни се обадят. Не е сигурна работа. Много е сигурна даже. Добър ден, килограм янтра. И запишете мобилен телефон да се обадите, ако спечелим томболата, нали може? Да, господине. И го нарежете саламчето. Райка, айде. Няма ги, бе. Я дай да поседнем малко, че капнах. Симо. Стана 6:30. Дал да не им звъннем. На кого? На томболата. Ти вместо томболата да беше видял кръста на църквата. Че какво да му гледам? Ръждязъл и крив. А видя ли колко е голям? 2 пъти по-малки от моя. По-малък е, да. Мене, ако питаш, твоя твърде голям. Точно те. Което не е добре. Брей, че ти отде знаеш. Не си го пробвал. Всичко в една църква трябва да е съразмерно, Райчо. Виж сега, ти си гледай иконите. Което пък ми спомня, че забравя да си заключиш вратата на колата. Ти гагаузен ли си? Не, бабке. Приятел съм на отец Иван. Лъжеш, гагаузен си. Махай са. Ей, Симо! Виж. Симо, какво е това дърво, бе? Райска ябълка. Ама в рая ли са, бъди? Да. Там, където ти, Райчо, няма да отидеш. Че за какво да ода там? Мен тук си ми е добре. Убав плод. Си поискам от отеца. Извинявай се. Отдавна ли чакате? Погребах една бабичка нагоре в едно село в планината с 120. Карах и пак окъснях. Иване, занеси бирата на бабата. Изкарахте ми акъла, бе. Що? Ами гледаме. Отвън катафалка. Пак това, нали, тук има човек. И как е тя? Как е сестра ти? Решила да мре, моля ви се.
Не яде, не пие. Даже бирата отказа. Това лято направи 84 години. Иначе здрава, така нищо и няма. Много обича бирата. Ето има една дума. Бирата е крепи на белия свят. Мария отива да прави салата. По 2 бири пиеше на ден. Преди месец почна да пие по повече. Аз се зареда, на другия ден гледам. Изпивах. Викам си. Алкохолизирах си родната сестричка. И един ден я фанах. Излива бирата. Мивката. Дядо! Излива я! Остави бирата. На тебе говоря, остави бирата. Какво може бе? Не те ли е срам? Моя бе! Пари съм дала за нея. Иска Луиса да мре, моля се. Да. Що и да не е пожелание. Когато Господ реши, тогава ще мреш. Добре. Аз искам сега. Ще те остава неопята, да знаеш. Неопята, че е непогребана. Знаеш колко струва едно погребение? 2000 лева. Ти имаш 2000 лева. Нямаш. Затова живей. Какво ми се правиш на много специално? Ако умреш по собствена воля, ще те оставя там на брега да изкават чайките. Ще го направя, знаеш, какъв съм инат. Махни гагаузите. Каква? Махни гагаузите. Какви гагаузи? Това са Симо и Райчо. Какви гагаузи? Ионе, да я пазиш и да ми докладваш, ако понеже пак да иззива бирата в Ликена. Разбрано? Разбрано. Разказвайте сега. Как е у вас? Багаж имате ли? Симо, стана 8. Забрави. Добре, що си толкова проклет сега? Какво ще стане, ако звънеш? Райчо, има едно нещо, което се нарича достоинство. И пак почна с твоите глупости. Абе, не мога да звъня да питам дали съм спечелил томбола, при положение, че ако бях спечелил, щях да звънат те. Ей ти, телефона звъни ти. Не мога, аз се оплетам. Еми, тогава се примири. Томболата е спечелена от друг. Томболата е спечелена от нас. И ако бяхме останали още Райчо, малко... не мога да ти слушам повече глупостите, честно. Здравей. Кой поръчва музиката тук? Как кой? Аз? Не си познал. Музиката тук поръчам аз. Не си познал ти, отче. И не можеш ти да поръчаш музиката в Божия дом. Че кой ти говори на тебе за Божия дом? Кръста какво е? Какво е?
Кръста увенчава Божия дом. Кръста може да увенчае Божия дом, а може и да не го увенчае. Ти ко се плашиш ли ме? Те плаша? Само, че музиката тук поръчвам аз. Чакайте. За каква музика говорите? Кръста е хубав. Не успорам, не отричам. Обаче, не можеш да стоиш на покрива на Божия дом светещ кръст, който на всичко горе и свири. Божия дом да не е цирк. Аз пък ти казвам, че моя кръст не е цирк, а е произведение на изящното изкуство. Отричи го. Няма го отрича, колкото си иска. И точно, защото е произведение на изящното изкуство, няма да го кача на Божия дом. Ти какво искаш сега от мен, да го разваля? Не. Искам да се съобразиш с канона. Няма да стане. Не ще стане. Кой поръчва музика тук? Айде пак с тая музика. Кой плаща? Кой дава парите? Някой да ти искал пари на тебе, отче? Да съм ти искал пари? Добре. Предлагам компромис. Кръста се бронзира, за да не свети. Обаче, на Райчо му се хваща пресен паламут. Има ли? Паламут? Да. Утре сутринта ми се да изляза. Готово. Сега остава възнаграждението. Райчо, казвай. 27 лева и 50 стотинки. Това е. Аз какво ти кажа? Ръждясал и крив. Излезе като кътник. Добро утро! Заповядайте на закуска, мекиците са готови. Благодаря, Мария, като свършим. Работата няма да избяга, елате да хапнете. Гледам подобрение тук. Подобрение, да. Ама вкъщи сме без гардероб. 6 човека без гардероб, това са те подобренията. Не, аз за църквата говоря. Църквата пък съвсем. 3000 лева борчове направил баща ми. Започне нещо, спонсорите го излъжат и той тегли заем да довърши. Такива са времената, няма как. Симо, не знам какви са времената, ама той желязо тиши, братко. Райчо! Тръгвам!
Ало? Симо, готови ли сте? Готови сме. Райчо вече бронзира кръста. Аз съм вече в голямата църква. Потранил си, до кръщенето има време. Ти хвана ли? И да, и не, Симчо. Не дойдохте, мекиците изтинаха. Аз преди малко наговорих някакви глупости. Баща ми е много, много добър човек. Да, знам. Говорих за някакъв гардероб, сега за мекици. Не знам какво ми става. Вашите икони са много хубави. Благодаря. Аз нощи тайно ги гледах, нали не ми се сърдите? Много са хубави. Баща ми е много добър човек. Сигурно ви досадих, извинете. Извинете. Колко бика е карусерията? Писали, 6-7. Това ще рече 600 павета. Проблемът, който възниква е по колко дадем паветата на Дейвид. Ако я дадем по 30 стотинки парчета. Проблема, който възниква е друг. Ако турим 600 павета в тази таратайка, няма можем да тръгнем. А ако случайно тръгнем, няма можем да спрем. Значи проблем няма, Тишо. Товариме 300 павета и ги даваме на Дейвид не по 30, а по 60 стотинки. И сметката излиза. А тия императори отзад? Не ми говори за тях. Баща ти каза да ги хвърлим. Не ми говори за тях, че ми да се гръмна. Дейвид ще даде по 100 кинта. На глава? Аз чал да даде. Вярно? Баща ми провали страшна сделка. Защо така? Защото разбра, че сме ги сили от цигани и пообяснях. Вместо да се радва. Не. За него кражбата е грях. А това да откраднеш от циганин е върха на падението. Колко станах? 280. Давай, Тишо! Давай! Пачкай! Тишо, голем екшън, а?
да ме праща в линие. Като пресичам, трябва да казвам на шофьора мините. Витеца и римите ме пращат назад в годините, когато аз бях причината за болките родилните. Мими сме на ти с теб, на вие с мислите потиснати, не знам, подвели сте, спотрили сте уши, пръщите, висвате в пищите, зисвате се златна нишка, искате да вижте ниски. Вие ли сте кръстникът? Аз. Кръщално носите ли? Ела. Любовници ли сте? С кого? С кръстника. Защото ако сте любовници, грехота да знаеш. Голям грях взимаш на душата си. Не, отче, не сме. Дължи ли отче наш? Не остана време. Добре. Кажи ми тогава трите лица на Господ. Кои са? Ами... Бог Отец. Бог Син. И... Светия Дух. Светия Дух, това го знаех. Добре. Господа да се помолим. Господи Боже наш, на Тебе се молим и от Тебе просим да се отпечата светлината на лицето Ти върху рабинята Ти, Румяна Шаркова, и да се отпечата кръста на еднородния Твой син, сърцето и помишленията й. Обърнете се. Отричаш ли се от сатаната? Кажи, отричам се. Отричам се. Отричаш ли се от сатаната? Отричам се. Отричаш ли се от сатаната? Отче, извиняй. Дай по-бързо и не карай да повтаряте, а не толкова тъпа. А сега го заплюй. Кого? Аз съм Марде. Сатаната. Заплюй сатаната. Как да го заплюя, отче? Да бите е така. Ту! В името на Отца, амин, и Сина, амин, и Светога Духа, амин. Оставете там свещите да договорят и ела с мене. Значи бяхме говорили да дариш 2 икони за църквата и аз съм повикал тук най-добрия сограф на България. И как се разбрахме, той донесе 2 икони, ти ще вижте. Нито са много скъпи, нито са много ефтини. Симе, покажи ги. Ето. Гледай. Красота е. Покажи и другата. Втора. Тя пък още по-хубава. Каква е цената? Двете общо струват 1000 лева. 1000 лева. По 500 лева всяка. Ти чу цената, тя е изгодна, много изгодна, може да ми вярваш. Ще го кача на видно място тук в църквата и винаги ти, когато посещаваш Божия храм, ще знаеш, че ти си ги дарила за прослава на името Божие. Да, добре, отче. Ей сега. Отче, колко ти струва кръщавката? Колко ти се откъсне от сърцето? Ако ми се откъсна 2 лева? Значи 2 лева. Отче, зарежи тия пенизи, кажи с цената. Не, аз нямам цена. 50 лева стигат ли? Напълно. А за иконите забрави.
Остана си коните, Симчо. Нищо. Бек ни ги купиха. Виж го намерих. Строителни каски. Нищо им няма, нови са. Едната за тебе, другата е за мене. Нали сме отбор? След като вече си. И то трябва да съм някакъв. Аз съм си. Кой? Кишо. Това таки. Това, че съм Кишо, ме кефи. Теб не те ли кефи? Чува се чак докато фалката. Кои сте ви, бе? Какво правите ти? По работа сме. Ей, ти не видиш и къде си? Кой си я пуснал тази музика? Какво карате? Повете. Какво има в тия чували? Трици. Трици ли? Огня ли? Трици, а? Сега ще видиш ти ни трици. Слизай! Тази стока е открадната от нас. Българи крадат от цигани. Това го няма никъде по света. Какво е това? Полуде ли тази жена? Посмее, мат. Ще ти купа по-голям. Абе, обещал съм на Райчо жива риба. Разбрали? Жив паламут. Райчо, паламут излезе. Това тук не е паламут. Ама прилича. Прилича. Еми, значи е паламут. Той, че не е паламут, си го знаем само ти, аз и Мария. Няма да е. По-голям. Пълна е с морска вода. Ага. Като се разплиска, не ги надоливай. Надоливам, да. Райски ябълки. Благодаря ти. Айде. Беше ми много... Аз да ги рана ли или да не ги рана? Няма да я раниш. Тя иска само въздух. Коя ти харесва повече? До село ще изкара. Тази. Вземи я, твоя.
Не мога да приема. Защо? Аз не за това. Да, знам. Вземи я. Не. Моля ви, притеснявате ме. Ти си гагалузен, махай се! Симо? Огладнях. Няма да излезе да хапнем нещо. Аз черпя. 27 лева и 50 стотинки. Кой ти ги да? Ти що поиска толкова, нали? Щеше да искаш повече. Защото няма макъл. Сега съжалявам, ама като съм прост. Тия 50 стотинки ти откъде ги измисли? И винаги така правя. Казвам нещо, ама що съм го казал, се не знае. Симо, не дей да оклюваш. Паламуда ни паламуд. Армагани за децата носим. Райски ябълки за жените. Какви армагани? Обаче най-главното предстои. Най-главното ти не си го сънувал. Отбивката е след 20 км. Райчо, забрави. Симо, айде бе. Не. Нали без това трябва да се яде? Виж, не става. Симо, яхтата е там. И ни вика. Чуй. Симо, Райчо. Язък. Ще се изям, значи. Веднъж да ме огрее мене късмета и егона. Хубаво де, как щяхме да превозим твоята яхта? Къде щяхме да я турим? Как къде? На село? На село. На село да я усерят кокошките. Симо, ти си много елементарен човек. Какви кокошки, бе? Можехме да я продадем. Можехме да я закараме на някой язовир, да ловим с нея риба. Можехме всичко. Можехме. Ама кое бяхме спечелили? Симо, това не са ли нашите, бе? Наши са. Ял би до моста да ги изчакаме. Жив паламут, Симо. Село са носили всякакъв. Замразен, осолен, пушен, веян, пресен. Ама жив паламут никой не е носил, да знаеш. И какво ще го правиш толкова много? Сина, това много ли му викаш? Това, ако остане, ще го затворя в буркани. Чушчици, сморковчета, случец.
Втората отиде. Ама ще я стигна, няма да иде. Втората де е? Я! Райски ябълки, гледай! И колите спасихме. Армагарите също. Райските ябълки тоже. Само дето уния нашите кълпазани не са за армагани. Ей, тапири! Бързо влизайте тук, бе! Виж ги, бе, гледай ги, съвличат се. Абе, влизайте с барцалите, бе, ей! Ей, големи сте тапири, значи! Бързо тук! Колата ще я оправим, Симо. Не мисли. Знаеш кое е най-убавото? Най-убавото е, че до година е тази река, както я гледаш, ще бъка от паламуд. Това се нарича миграцията на паламуда. И паламуда е морска риба, Райчо. Ба! Тя е и сьомката морска, ама по реката и нагоре. Паламуд в Янтра. Това ще е експеримента на века. Добре ли сте? Добре. Е, онова червеното там, виждаш ли го? Виждам. Тръгвай да го гониш. Кириле, едва тук се нарича райска ябълка. Знам. Знаеш си, таратанци. Искам да събереш всички райски ябълки от реката. Чули? Да. Айде. Стана чудо, Симо. Помисли. Ако не бяхме спрели на моста, тия двамата тапири щяха се отдадат в реката. Само за едно ме яд. Сега вместо да газим с тебе този жабурняк, можеше да опънем бели платна, като едни баровци. Не?